На прага на първия учебен ден в училищата кипи усилена подготовка за началото на новата 2024-2025 учебна година. Общо 31 са учебните заведения на територията на Видинска област, като в тях ще се обучават близо 6600 ученици от 1 до 12 клас. Всички училища ще посрещнат новата учебна година на 16 септември 2024 година. Във всички училища ще започне нормален учебен процес. Очаква се само в 4 училища да има все още ремонти, които няма да пречат по никакъв начин на учебния процес. Това са училището в село Раковица. Вие знаете, че то е преместено в друга сграда. Няма проблеми за началото на учебната година. В физкултурния салон в средното училище в Дреновец се прави ремонт, също няма проблем на учебния процес. Някаква част от фасадата на ППМГ се извършва ремонт, но всичко това не пречи по никакъв начин на учебния процес. Особено вълнуващ и емоционален е първият учебен ден за първолаците, защото, както се казва, всичко първо е прекрасно. Учебната година ще посрещне 535 първокласници, които те с най-голямо очакване ще прекрачат прага на училищата в област Видин. Знаете, това е един от най-хубавите празници в България, първият учебен ден. Толкова е тържествено, вълнуващо за родители, ученици. Общо учениците в област Видин са 6573 към момента и ние всички ги очакваме на първият учебен ден. Всички училища се готвят за този ден. На всички училища са осигурени безплатни учебници за учебната 2024-2025 година. Те са доставени в срок, отбеляза Веселка Асенова. Тя ни увери, че към момента няма недостиг на педагогически персонал в учебните заведения на територията на Видинска област. Вие знаете, че в цяла България основният проблем е с учителите по физика и математика и въобще с учителите по природни науки и математика. В област Видин мисля, че към тази дата няма да имаме проблеми, тъй като там, където има недостиг, са започнали пенсионирани учители да са заели работните места. Но ако говорим за млади учители, в тези специалности няма и ние гледахме и репортажи, свързани с недостига на учителите по природни науки и математика. Ще работим в тази насока, да се опитаме да убеждаваме и да вдъхновяваме нашите ученици, че трябва да се насочат към тези специалности, които са изключително важни за българското образование. Успешна нова учебна година пожела началникът на Регионалното управление на образованието в Видин. Първо искам да пожелая на родителите да кажа това, което каза в предното интервю и министъра на образованието и науката, да вярват на учителите. Професор Цоков изключително се обърна към тях с това твърдение, че молба, вярвайте на учителите. А аз искам да кажа, че всички учители, прекрачвайки прага, трябва да са да носят сърцето си учителската професия и да не забравят, че да си учител, това е призвание. Пожелаваме им всички да са здрави, колегите да са търпеливи, родителите да ни вярват и винаги работим ли в един синхрон, нещата се получават по най-добрия начин. Опитваме се и ще работим системата да бъде спокойна, всеки да си изпълнява задълженията, всеки директор да взима правилните решения, всеки учител да си изпълнява задълженията, да обича децата, да ги учи на добродетелите, да ги образова и тогава нещата се получават. В същото време на проведено днес съвещание с директорите пък бе направен анализ на постигнатите резултати от предходната учебна година и бяха очертани основните акценти за работа през новата 2024-2025 година.